Сега, някаква жена трябвало да замине командировка, но мъжът я не я пускал, защото знал, че ще му изневери и заявил. Не може. Ама защо? Защото там ще ми изневериш. Няма, кълна се. Добре, ще те пусна, но за всеки случай ще ти нарисувам на корема един трактор. Ако има много търкане по корема, тракторът ще се изтрие и това ще значи, че си ми изневерила. Добре. Мъжът нарисувал един трактор на корема и тя заминала. Там обаче, след като приключили със служебните задължения, решили да разпуснат в бара на хотела и тя не се издържала и изневерила с някакъв местен мачо. Естествено, заради любовните изпълнения трактора на корема се изтрил. Ами сега какво ще правим? Не бой се, имам един приятел художник, той ще ти нарисува нов трактор. Отишли при художника, обяснили му за какво става дума и той започнал да разпитва за подробности жената. От ауспуха излизаше ли дим? Не помня, май излизаше дим. Добре, ще нарисувам дим. А в кабината на трактор имаше ли шофьор? Ау, не помня. Май имаше. Добре, ще нарисувам и шофьор. Щом се прибрала при мъжа си, вдигнала си тениската и гордо му заявила. Ето виж, трактора е тук. Не съм ти изневерявала. Мъжът внимателно разгледал трактора и казал. Аре, стига бе! Не стига, че са те скъсали, ами и трактора са успели да запалят и да го подкарат.